Първо на два рунда. Е, как бе, човек? Колко е часа? 24. Слагаме го на два рунда. Да, имаме още 4. Първо ще свършим и се струва. 4 неща. Да. Аз делал съм монстъра за работа. Същия отбор, абсолютно същия отбор. Един вред в края, естествено. Не ме спи сименто ти, затова не го видях, Жокерче. Знаеш, кажеш, че тази момчета пазете много на рампите. Пазете от всяка страна, буквално. Стрелете ги преди рампи, защото... Да. А, не, всъщност това другото. Да, се бъркам. Да. Значи без читване, момчета. Друго забрахме да кажем. Фред, да, без читване. В смисъл, хората с самолетите не кацат за... за оръжие. Който чик да читва. Казах ти тъндър човек. Камикадзе естествено. Самолетчето те идват. Това не е никакъв добре. Да, по-медиум от другите. Опа, разминах се с някой. Имате момче, давай. Карай. Не, някой идва зад мен, май! Опа, мишката... О! What? Човек, не мога! Мале! Това беше най-невероятното оживяване, ева! Човек, искам после да го видиш! Той ми бутна колелото ми, затя спадах от колелото и паднах на платформата! Уууу, епик момент! Уау! Няма те да знам чамата, но за три пъта покажа. Само дето сега съм без моторче. Моторче, с колело. Решам. От някъде чувам самолет, обаче... Ой. Не, разкари с мен! Човек, по-става бе? Ха-ха-ха! Мале! Оле! Тук вече нямаше как. Тупо ти видя ли какво стана? Видях. Герой, буквално си полегна просто. И не мръдно ясно. Мале, за те викайте епик момент, да? Да, два епични момента имаше. И това стърното беше доста добро. Пляс. На четворка умря. Четворка ли? Да бе, кръка ти беше да не застанал на четворка. А, да, инче, верно. Колко рунда са? Два рунда. Бог, що питаш постоянно рундовето, човек, омага? Защото умрат. А? Що съм от море, бе? Той е пътувал днеска се върна от морето. Как изкара, бе, Бог? Перфектно, малко ме. Супер. И сутринта се прибрахме от 10 в 6 към 2 сутринта. Айде, после ще ми разказваш, окей? Окей. Някой пусна снимка в диска, аз виждам на бейграунд. Да, помня, про. Турбо, пазиш? Паза се. Дайте да отворим училище за джихадисти. Не са джихадистите. Няма нужда тук. Не. Трябва обаче да бъдем много добри, показваме само поведнъж. One way ticket. Почва тактичната музика. Айде бе. А, така... О, не, майко! От тук... Сега... Ако мога да ги уча... А, така... Ай! Това беше жестоко, алахо.
Убих ли някой? Никой, what? Аз имам чувство, че още сега той рун, че го загубим. Браво, монстър е! Това ми хареса. Той се прицели. Той се прицели. И нямаше как да спра. GG. Всички ли паднаха? Всички ли бутснаха, бе, бой? Браво, бе! Това е много трудно, бре. Е, как видя, брат, ние действахме почти до края. Срамувам се. What? Жокере, какво направи, бе? Как оцелявам? Уау. Жокере, къде си? Жокера се качи при оръжията, обаче човек, ако знаеш как се качи, просто как? Това беше най-ненормалното кацане ever. Аз това ще пробвам да... Човек, ще опитам нещо. Е, нямам време. Няма да ходите на оръжието, това е чит. Да, да, не читвайте. Не, е, ама нали, то свърши, то свърши, този това влезе. Лут, ти ме убил втория път. Мисля от втория път. Аз буквално минах, ударих пред човек. Монстър, който уби на миналия, на първи рунд? Майти. Заедно с Васето, който го удари. Виж как си връща веднага. Виж как, виж колко е злопаметен обаче, веднага да си го върне. По-скоро вързия. До тук се движим добре с времето иначе. Колелото ми остана на рампата, ама аз паднах. Васето как оцелява се? Искам да видя гледната точка на Васето. Е, ще я видиш. Аз мога да ти пратя част от този клип, за да ги монтираш на едно място. В смисъл, в момента, в който аз приближавам, да го сложиш сплит скрин. Като нинджа съм. Чакам колело. Не го предавай сега. Има ли хора отстрани? Леле! Той ме обаче, аз паднах. Човек ще мога ли да приземя колелото от еди колко си метра? Дайте, че аз... Жот пробарите на мен, човек, аз... Не успях. Тяко трампата. Добре. Жот, ще замина. Лут, какво се опитваш да направиш, бе? Преди имаш и такъв глич с мотор. Глайдвам, ама аз глайдвам на практика на скоро просто е по-малко, не знам дали ще го правя това. Не се ради май като гледам, така ще го приземиш. Вау, найс! Видя ли как се движи през цялото време, сякаш някакво такова забавено човек. А, тия, какво ми тичат тук, бе? Сега рабо ще говоря. А, ла, той жив ли е? Да. Остана ли някой? Сега ли? Не. Аз ще стана в добре контейнери. GG. Кой е жив? Никой. Макс Лютер. Да, то рано. Вие ли бяхте първи самолет? Да, вие бяхте първи. Охо, пресор 2. Охо. Ем четвърто, GG. Това беше поредният епизод от Turbo Squad. Надявам се, че той ви е харесал. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят.
и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?